Разбира се, че беше емоционално, но си успях да видя, че всяко от тези места има бъдеще, различно бъдеще, различно и от досегашното им значение, което е както в миналото, така и в по-близкото минало, последните години от социализма и промените, когато повечето от тези места са били изоставени и са се здобили с вида и характеристиките, които ги намираме днес. Да, държавата ни е бедна, бедността е много сериозен проблем. И също така човешкия фактор, който, за съжаление, в Северо-Западна България отсъства. И когато човешкия фактор отсъства, някакси каквото и да се опитаме тук да правим, все пак ние сме една малка група, ние сме един малък проект и ако нямаме подкрепата на държавата или на една, или пък на Европа, или културната, не знам, политики на Европа, защото, за съжаление, нашата държава няма цялостна и избистрена културна политика. Нищо няма да може да се получи, поне аз така си мисля, работейки по различни проекти, виждам колко е важно финансирането и каква свобода ти дава то тук нататък да се действа. I'm Jerry Martin. I come from England. I'm lucky enough to have moved to this region of Bulgaria. This is now my home, and I feel very much a part of this community. Having come from a material world where one always is striving to earn more, own more, to keep up with the people who live next door to you, to a world which is far more simple, I feel much more at one with myself. And much more at peace. It is easy to say, as a Westerner who has had a lot of things, these words. I may be very naive, and I accept that, but I have seen quite a lot of the world and a lot of its people, and for me, this is very fulfilling to be here. It is a wonderful area, and I hope that I may have just a small part in bringing something back to help develop it for the youth of the future.